Аз съм Даймон, той избере. Сам съм. Да ви покажа само на Survival новите промени. Значи, това е трамплин, тук е едно блокче, да скочиш по нея, ще скачаш във водата просто. Там се лови, честове и така нататък. Така, първият етаж е на всички етажа. Тук е градинката, ето я, да ви покажа. Това тук е направено е така за cool jump и за вода. Оп, тук не може да се джампи. Направено за вода, ама сега и за джамп става, така че. Да, така. Ето това е на всички тук. Ние сме 5 човека май. Да. Значи това е началната рума. Тук са Гигетан 12, Вениум и Васко 1, 2, 3. Тук горе сме аз и Пепкин 3. Ето, значи нашето е най-готино. Ето. Привет, Даймонто избере, ето Пепкин 3, така. И това няма да ги приветваме. Това няма джакузито. Сега ще се изкача догоре, значи тук е празно. Не, една камена имаше, ама в туалетите е забранено огъня. За жалост. Тук са празните етажи, не ги даваме. Тук да го устрах повече, като аяр. Тук честове, които са празни, разбира се. Никой няма тук да се выключи. Така и тук нагоре. Още. Празно. Разбира се. Тук черен склад, тук черни беле. Тук оранжеви. Тук е по-карива. Така. Значи аз тук ще се сетна холма за малко, за да ви покажа нещо. Уи! Значи скачате и бум, тук пише холм. Чакай. Холм. Майка. Холм. Много ми бъгва клавиатурата. Това ще е фиксното. Така и... чакай. Пил. Така... тук беше Сет Холм. И това беше от мен, дами и господа, само за да ви покажа промените и довиждане.